И Коста геймър и нашия Junior Rule Gaming е тук. Завръща се. Днеска ще така GTI в този новия клуб. И така, тук сменя фолиото. Участниците са ето Дейс. Това е бил палачинката. Това е бил. Айде да влизаме, бодигарда ме гледа супер страшно. Да ви покажа новия клуб. Как се с мачката с мацките. Да. Дано да не е копирайт тая музика. Ей, тук може да видите много 6. Аз ще пина малко. Слушай някаква стопова музика отгоре. Какво да пием? Водка. Водка. Да. Ай първо един шот водка. Стрикаме 30 вече. Така цяло е супер чилтовско. Сирене е да се разтърсаме до парите на това. 31. Чакай, идват. Денсим. Покажи тези танци. Разкриши се, бейби. То сме моя маяк не пил. Чакай. Тя взема ни избрина. О, да. Ние ще помощне. О, сещам, че ще повръщам. И сега идвам на дансинга. Кажи как се танцува, Авка. Така се пиме, давай. Това и то с как го изкамали. Гледай сега, аз не мога да вървя. Идвам на дансинга. Да, това ще падна по стълбите, брата. Гледай. Идвам. Я, паднах. Гледай сега. Момиче ме има това на А. Ей, бейби. Я. Как е? Аз съм навънка, Аз съм навънка. Чай влезна пак. Така, значи извода от това пиене, който гледа клипа, не се напива толкова, защото не знаете къде сте този. Да. Ние тук сме всички светци. Аз в момента наистина не знам къде Аз съм. съм светец, светец Париж. Какъв е басейн, бе? Който всъщност не е светец, а отец. О, момчета, довиждане. Ауш, това беше You много. like my moves? Клас. Малко интересен контент, падане от сграда. Да, пак. Какъвто е ден? Аз съм до кенефа. Да, ето го моята моторетка. Да изпълня работа. О. Остава го. Да. О. Как е? Пак влизаме. Да, дансинг, малко на дансинг, да. Тук виждам някакви как правят много яки неща. Аз съм виж по-лъпче. О. То с бодигарда пак ме гледа на криво. Някой ми играе Brawl Stars, а? Някой ще дойде да сменя да танцува. Да, бе. Аре, дансинга. Идвам, ама аз съм с момичетата, съм по-популярен, не знаеш. Идва. Ооо. Dancing, baby. Аре. Ойо. Дай му. Аз застанах. Разкажи се. Покажи му. Аре да заобиколим тези момичета. Това е момче, майко. Ние сме, брат. Не дискриминираме. Много яко, човек. Чай. Елате тук да заобиколим тези мадами. Така. Много свети. Ти, Аз си бъркам в устата, ама. този бодигард гледай казвам да спра. Какво стана? На тях май им харесва, а? Какъв е това, маленко? Майка. Би трябвало да сложим не копирайтната музика върху това. Ама няма проблеми. Да на копирайте. Не би трябвало да копирайте. О, Какво е това тук? яки момчета, момичета, Майко. Ми е много вкусно така някакъв кътсин, брат. Чакай, и при мен пусна кътсин. Нали, аз съм там. Казвам тук да сядам, какво пусна? Ама то е някакъв обратен поглед. Какво стана? Да, сравнено тук са нали бабата от 2 мъжа и половина, бе. Чакай. Това какво прави, бе?
Не е Чарли, бе, това е таз, майка им. Брат, това с той като свършите да говорите, ще ви даде вече да може да купувате това подводницата за много. Каква е съм кебът? Интересно. Това са много други. Чак е много млада, бе, брат, на колко е на 90? Аз трябва да отида танцувам. Той е с руста коса. Той е много време говори, човек не ми се слушат неговите запити. И на мен не ми се слушат. Брат, това е майка му, не. Брат, майка му, какво прави, бе? Какво прави тя? Сега ще пият. О, какво видях? Какво видях? Дансинг. О, това фрътна. О, Аз казвам, давай. Аре бе, брат, това сигурно изкави 3 минути. Да ме довърви, бе. Братка. Опре майка му. о, не. Кой за втори път, момчета, които гледате какво да гледате, до тук. За втори път влизаме в този казино. И тук я идва някакъв пиян. Какво? Гей Тони. Къде е гей Тони? Не, така. Не, 43. Той пиян направо. Я на пателица. Да, брат, не знае къде е. И тая майка там да въобще да пи. Тя майка му е по-бавна от него. Баба ме разбираш, ме. Той е британец. Това си прилича на тебе. Не е британец. Пупушито се. Да, този е британец. Нали, аз ти казах. Той е пиян на куче. Пиян на гъс. Пиян на гъс. Джон Ло се завръща. Джони Ли ребърт. Не. Джони Ли ремастърд. Това не е ли она думичка? Това е много шанова. Она си дете Хуана. Ти да ни чуят трябва. Да. Това, ама ако кажеш това, мисля, че ще демонтизират клипа тече. Няма. И сега гледаш бам, стрейк. Стралиеш, бе. Това колко време ще говоря на нас? Аре бе, Лохман, махай сутка. Лоло. О, пълен смешник бе. Fucking сипе, моля. Аре бе, маяк. Дай да танцувам вече. Майко. Значи, който гледа клипа да скипне малко и ще види как танцуваме. Може да кътнеш. Да. Не мога. Абе, сложи някакви ефекти как се движи екраната. Ляво, пил, аз съм мога да направя. Да. Няма как да. Аре бе, приятел, мъква и ми дреми. Тук сме. Айде, дай да танцуваме вече. I want to dance. Гледай, какво става. Мой герой се разкърши. Майка ме плоска като маса. Гледай, какво става. Гледай, Адриан. Пускай ме Гейтони. Дай, моето момче, дай. Давай, брате, дай. Пусна ме. Вика, истина. Гейтони тък му ме пусна. То сме приказвахме. Това не е гей Тони, това е си. Чай сега, так. Съм... Форс е бач... Адриан. Шит! Гледай, какво става. Едно! Много герой се раздава. Просто танцуваме. Дай, момче. Кажи се! Давай. Да вземем почта. Гледай, какво става, Адриан. Гледай, какво прави направо, не знае. Той е моят герой пиян, момче. Ами, какво да кажем, момчета, ако момчета изобщо? Много се чува.
Буквално няма никой. Като цяло, няма това беше от нашия клип, надявам се да ви е харесало. Всеки клип тия толкова ще ме интересува. Е, много ясно, брат, ние сме най-интересни по нас. Благодарим, че гледахте и останете донори. И да, довиждане. И това е.